Здравейте и добре дошли в Европейската нощ на учените в рамките на Медицинския университет София. За поредна година Центъра по молекулна медицина към Медицински факултет на Медицинския университет София има удоволствието да участва в това мега събитие и да ви запознае със света на генетиката и молекулярната биология и тяхното отношение към нашето здраве и начинът ни на живот. Аз съм доктор Даниела Пенчева от Центъра по молекулна медицина и ще ви запозная с основните понятия в генетиката и пътят от разчитането на човешкия геном до персонализираната медицина. Дезоксирибонуклеиновата киселина, или те наречената ДНК, е нуклеинова киселина, която носи генетичните инструкции за биологическото развитие на всички клетъчни форми на живот и много от вирусите. ДНК е изолирана за пръв път от швейцарският лекар Фридрих Мишер през 1869 година. Експериментът на Ейвър и Маклауд Маккарти, проведен през 1943 година, пък за първи път ясно показва, че ДНК пренася генетична информация. През 1953 година американецът Джеймс Уотсън и англичанинът Франсис Крик предлагат общоприетия днес двойно-спирален модел на молекулата на ДНК. Техният модел се основава на една рентгеноструктурна снимка, направена година по-рано от англичаните Розалинд Франклин и Реймънд Гослинг. Въпреки че понякога ДНК е наричана молекулата на наследствеността, парчетата ДНК, както си ги представят повечето хора, не са единични молекули. Те са двойки молекули, които се преплитат, образувайки тъй наречената двойна спирала. Основната функция на молекулата на ДНК е дълготрайното съхранение на наследствената информация и предаването ѝ от едно поколение на друго. Освен това, тя определя и свойствата на всяка жива клетка. ДНК съдържа инструкциите, необходими за конструиране на останалите клетъчни компоненти, като белтъци и РНК. Нуклеиновите киселини имат изключително биологична роля, отразена в тъй наречената централна догма на биологията, формулирана от Франсис Крик през 1958 година, според която информацията в клетката тече от нуклеиновите киселини към белтъците и никога в обратна посока. Удвояването на молекулата на ДНК при разделянето на клетките се нарича процес на репликация. Предава се точно копие на генетичната информация, съдържана в ДНК. Процесът на прехвърляне на информацията от молекулата на ДНК в молекула на РНК се нарича транскрипция. Преводът на информацията, която съхраняват РНК молекулите в молекули на белтъчни вериги, се нарича транслация. ДНК се състои от два дълги полимера, съставени от своя страна от по-прости единици, наречени нуклеотиди. Нуклеотидите се означават с 4 букви – аденин, тимин, гуанин, цитозин – А, Т, Г и Ц. Броят и последователността на тези 4 нуклеотида по дължината на главната верига служи за кодиране на наследствената информация под формата на генетичен код. Тя се разчита с помощта на този генетичен код, който дефинира структурата и функцията на градивните единици на всяка клетка, а именно белтъците. Генът представлява участък от дезоксирибонуклеиновата киселина с определена нуклеотидна последователност, която носи информация за изграждането на една или повече полипептидни вериги или белтъци. Генът е най-малката функционална единица на наследствеността. Във вътрешността на клетките ДНК образува дълги структури, наричани хромозоми. Всяка хромозома се състои от една линейна молекула ДНК, която е плътно навита много пъти около протеини, наречени хистони. Те поддържат структурата, тъй наречената хроматинова нишка. Хромозомите не са видими в клетъчното ядро, дори и под микроскоп, когато клетката не се дели. Преди клетките да се разделят, хромозомите се удвояват чрез процеса на репликация. Еукариотните организми, като животните, растенията, гъбите, съхраняват основната част от своята ДНК във вътрешността на клетъчното ядро и по-малка част в органели, като митохондри и хлоропласти. Геномът, това е пълният комплект ДНК на даден организъм, включващ всичките му гени. Всеки геном съдържа цялата информация, необходима за създаването и поддържането на организма. При човека копия на целия геном се съдържа във всички клетки, които имат ядро. ДНК в човешкото ядро се състои от 3,2 по 10 на 9 нуклеотида, съхранен в 23 хромозомни двойки. 22 от тях са соматични хромозомни двойки, тъй наречените автозоми,
а само една е полово определяща. Жените носят 2 Хикс хромозоми, а мъжете една Хикс хромозома и една Y хромозома. Броят, формата и размерите на компактните хромозоми в телесните или по-скоро соматичните клетки от един вид са негова характерна отличителна особеност. Тя се нарича хромозомен набор или кариотип. Ние унаследяваме нашите хромозоми от родителите ни, 23 от бащата и 23 от майката. Хромозомният набор при нормални телесни клетки се състои от двойки еднакви хромозоми, тъй като в зиготата са се събрали бащиният и майчиният хромозомен набор, съответно от сперматозоида и яйцеклетката. В половите клетки хромозомният набор е единичен. В медицински условия генетичното изследване може да се използват за диагностициране или изключване на предполагаеми генетични нарушения, прогнозиране на рискове за специфични състояния или за получаване на информация, която може да се използва за персонализиране на медицинско лечение въз основа на генетичния състав на индивида. Генетичното тестване, известно още като ДНК тестване, се използва за идентифициране на промените в ДНК последователността или в структурата на хромозомите. Съществуват различни подходи за установяване на генетичните промени, водещи до заболявания при човека. Промените в гените и хромозомите се наричат мутации. Можете да си ги представите като промяна в изписването или подредбата на думите в дадено изречение. Мутациите са често срещани и всеки един от нас е носител на много от тях. Една мутация може да има положително, отрицателно или липсващо въздействие. Какъв точно ще бъде ефектът, зависи от множество фактори, като околната среда, случайни взаимодействия и допълнителни мутации в други гени. Мутациите предизвикват проблеми, когато прекъснат правилният процес на предаване на инструкции от гените, който е необходим за правилното функциониране на тялото. За да се уточни и открие мутацията в съответният ген, се използват генетични изследвания. Обикновено те се извършват върху материал от кръвна проба или понякога от други тъкани. Мутациите биват генни мутации. Това са тип мутации, засягащи един или няколко от 4 нуклеотида в нуклеотидната последователност, които могат да са разположени както в рамките на даден ген, така и извън него. Друг вид мутации са хромозомните мутации. Те засягат промяната в структурата на хромозомите. Другите мутации са геномни мутации. Те са свързани с промяна в броя на хромозомите. Мутации могат да възникват и в извънядрената ДНК, в която се съхраняват пластидите и митохондриите. Някои заболявания са предизвикани от наличието на допълнителни хромозоми. Един от най-честите примери е синдромът на Даун. Хората с това заболяване имат една хромозома в повече. Цитогенетикът като специалист също така проверява и структурата на хромозомите. Промените в хромозомната структура се проявяват, когато счупване и препродреждане на изграждащия материал, като това би могло да доведе до загуба или поява на допълнителен хромозомен материал. Някои от тези промени са толкова малки, че е изключително трудно да бъдат засечени. Това понякога налага използването на друга техника, флуоресцентна инсито хибридизация или те нареченият FISH, която позволява по-добро разграничаване или допълнителна проверка на по-малките хромозомни промени под микроскоп. Най-съвременните подходи за анализ на хромозомните промени използват метода на сравнителната геномна хибридизация. За разлика от хромозомите, ДНК не може да се види под микроскоп. Молекулярният генетик изолира ДНК от клетките и чрез последователност от специфични химически реакции прочита кода на гена, представляващ интерес. Установяването на мутации се извършва чрез разнообразни техники. Широко използвано е разчитаното, тъй нареченото секвениране на точната последователност или секвенция на ДНК. По-горе се намира кратък участък от генетичен код. Виждате фигурите в цвят. Ще установите, че всяка буква от ДНК кода е отцветена различно. Фигурата долу показва нормална секвенция на здрав човек, а фигурата горе на пациент. На фигурата долу се вижда, че всяка буква има само по един цветен пик. На фигурата горе обаче се вижда, че са налични 2 пика в една и съща позиция. Ж за черната линия и А за зелената линия. Това показва наличието на мутация в тази точка при една от хромозомните двойки.
С бурното развитие на технологиите, генетичните тестове стават все по-икономически и по-широко достъпни. По-специално въвеждането на секвениране от ново поколение дава на лабораториите икономически осъществим начин за тестване на много гени едновременно, което контрастира на традиционните подходи за секвениране, които обикновено тестват само един или няколко гена наведнъж. Този напредък доведе до алтернативен подход за диагностициране на имунодефицитни нарушения. С увеличаване на познанието за човешкия геном и навлизането на технологиите в съвременния свят, персонализираният подход за лечение се разгръща във все повече терапевтични области. Пациентът с неговите индивидуални характеристики, генетични особености, предразположения към различни заболявания, профил на заболяванията му, околната му среда и така нататък стоят в основата на персонализираната медицина. Персонализираната медицина е част от съвременната медицина, чиято особеност е взимането на информирано решение за следване на даден терапевтичен подход според индивидуалните особености, най-вече генетични, на всеки отделен пациент, както и на характеристиките на заболяването. Персонализираната медицина има своето място и при определяне на предразположението към дадено заболяване или състояние и определяне на съответен подход за профилактика и превенция, намалявайки излишните разходи за неефикасното лечение и повишавайки ефективността на здравната ни система. Благодаря за вниманието. За контакти са посочени имейл адрес и сайта на Центърът по молекулна медицина.